Здравейте хора, днес ще дадем най-киселите бомбони и ето ги тя. Ето ги. Те са много кисели. И това са... Знаете, е така. И опитам две наведнъж. Ето, чакай. Ето го бялото. И ето го синето. Сега, не знам колко съберете на лайки и абонирайте за канала ми. 3, 2, 1. Вода.